Здравейте, приятели на френски език и на канала Френски с Плами. Днес ще продължа темата за прилагателните, която се оказа по-обширна, отколкото очаквах. Но това е неизбежно. Ако искаме да разгледаме до край тази тема. Но тези от вас, които са по-начинаещи, не е нужно да гледат всички видеа, които качвам по тази тема, тъй като те се развиват според нивото, което вие имате на езика, на разбиране, на учене. Ако пак са ви интересни, гледайте ги. Нищо вредно няма в това. Така, какво говорихме до сега, свързано с прилагателните? Говорихме за прилагателните, как се образуват по род и число, какви са техните окончания и съответно идва момента, прекрасният и любим момент на всички, за изключенията. Първата част на това видео ще засегнем изключенията при съгласуване на множествено число на прилагателните имена и съответно изключенията на изключенията. Така че ще имаме изключения, ще имаме и други изключения. Също така, втората част ще ви кажа как и къде се разполага прилагателното име спрямо съществителното. И за накрая ще ви дам информацията как може значението на прилагателното да се промени според неговото място. Много мистично видео ще бъде. Така, започваме. Първо казахме, че ще говорим за множественото число. Има някои прилагателни, които изразяват цветове, които произлизат пък от цветя, плодове и минерали, камъни. На френски това звучи последния начин. Примерно, марон, оранж, индиго, тюркуаза и лила. Това са няколко примера за такива прилагателни, които не се променят в множествено число. Тоест не се съгласуват, когато те произлизат от съответно fruit, fleur, pierre. Тоест плодове, камъни или цветя. Оранж означава оранжево, но тъй като то произлиза от думата за плодът портокал, ние не го съгласуваме. Вторият ми пример беше марон, което означава кафяво или кестенов цвят, защото идва от думата за кестен. Третия ми пример беше тюркуаза. Тюркуазът е вид камък. Това е синьо-зелен цвят. Тъй като свързваме това прилагателно с този вид камък, то също не се съгласува. Още един пример дадах за цвете, а именно лила, което идва от люляка. Това е лилавия цвят, който свързваме с това цвете. Не съгласуваме. Кога имаме изключение на това правило? А именно има някои цветове, които съгласуваме по род. Не по род, а по число, в множествено число. Такива са роза, което идва от думата за роза, цветето роза. Розово, роза. Но пък не го съгласуваме. Можем да кажем une роза, роза, една розова роза или une robe, роза в женски род. Всъщност това прилагателно се променя само в множествено число. И съответно ще стана des robes, роза, розови рокли.